Банкя е едно изключително благословено място. И аз благодаря на Господ, че имам възможността толкова дълго време да бъда кмет и да управлявам това наистина прекрасно място. Ако се върна назад във времето, това, което заварихме, беше, че нашия прекрасен град беше доста занемарен. И парковете, и улиците, зелената система. Личеше си, че нямаше една грижа към нашия град. И това беше нещо, с което се захванахме първо, да си почистим града, да го вкараме в един ритъм и да върнем ония негов блясък, с който всички хора го познават и със сантимент си спомнят към Банкя. Защото когато кажеш Банкя, това трябва да звучи позитивно, защото така се изградило в времето. И ние сме длъжни да работим по този начин, това нещо да го запазим във времето. Според мен това е основното и най-важно нещо. Те предизвикателствата са всеки ден. На един кмет се случват много неща всеки ден, но ако трябва да степенувам, може би далечната 2007 година, когато хората за първи път гласуваха за мен като кмет, ми поставиха една много ясна, конкретна задача. Те много искаха да бъде възстановена банята в Банкя или голямата балнеолечебница или царската баня, както така е общоприето. И затова това беше моя първостепенна задача. Косваше ми около 10 години, както на мен, така и на целия екип с хора, с които работим, да постигнем успех и да успеем да я реставрираме по възможно най-добрия начин. Но това вече е факт и тя се ползва от много хора в момента. Така че може би това е нещо, което така е било най-близко до моето сърце и с най-голямо желание съм го вършил през цялото време. Освен банята, разбира се, успяхме да направим една прекрасна пешеходна зона, което е изключително важно за такова курортно място като Банкя. Това е мястото, в което освен нашите гости, които го посещават редовно, нашите съграждани са тук и това е мястото за, освен всичко друго, за социални контакти и разбира се всички тези културни събития, които правим тук в Банкя. Вече толкова години с голямо желание и удоволствие се върша тази работа. Определено, аз като дете бях спортист. С това се занимавах много активно и винаги съм си мечтал да бъда голям спортист, ако трябва да бъда честен и си призная. Не ми е минало през главата, че ще бъда кмет. Не е била това моята детска мечта, но виждате съдбата какво може да му донесе на човек. Пак казвам, че с огромно желание и благодаря за късмета да работя за нашия град. Хубавото е, че Банкя има много ясен изразен дух и характер. Тук според мен, освен за поблагострояването, други големи промени не трябва да правим. Трябва да се опитваме във времето да съхраним и да запазим точно този дух и този характер, с който Банкя е известен. С това, че Банкя е едно изключително спокойно място, в което на пръв поглед живота е спрял, място, в което можеш да дойдеш и да прекараш много приятно своето време в обстановката, в която имаме тук и в центъра, и не само в центъра, ние се намираме в подножието на Люлин планина с нашите два манастира, които се намират тук. Така че смятам, че най-важното нещо е да успяваме във времето да поддържаме духа и характера на Банкя.